И така, продължаваме с вас нататък с класификационните дървета. Ние миналия път успяхме да разгледаме само един от подметодите, и то само за едната от двете задачи – вземане на решение в условия на риск. А днес ще продължим с... само да споделя екрана. Днес продължаваме с другите подметоди за същата познавателна задача, след което ще минем и към следващата задача, така че силно се надявам да успеем днес да свършим с тази тема. Така, само да припомня файла, значи от файл Recently Used Data избираме Bank Loan. При вас най-вероятно го има в Recently Used Data, но тъй като аз съм работил някакви други неща междувременно, при мен го няма в последните 10, така че трябва да го намеря къде е, да го заредя. Вие може да си го заредите от Recently Used Data. Както стана ясно миналия път, този метод не може да се прилага нито в PSPP, нито в JASP, така че ще го разглеждаме само в SPSS. Добре, ето ги данните. Сега, това, което направих миналия път, е, че много подробно разгледахме метода класификационни дървета само през един от подметодите. Сега ще повтаряме само основните неща, само това, което реално се променя, а всичко, което е същото, просто ще го прескачаме, така че много от нещата днес няма да ги правим, защото те се правят по същия начин, по който ги правихме и миналия път. И така, избираме Analyze, избираме Classify, избираме Tree. Сега при мен този прозорец се появява, както казах, вие може да го направите така, че при вас да не се появява. След което Dependent Variable е Previously Default и ние миналия път сложихме, че Target категорията е Yes. Това го направих миналия път, просто го повтаряме. След това всички фактори без последните три отиват в Independent. Това е също нещо, което миналия път го правихме. И това, което сега трябва да направим, е да изберем следващия подметод. Подметода, наречен CRT. Аз миналия път ви казах само, че CRT означава Classification and Regression Trees. И също така ви казах, че може да го срещнете и като карт. Тоест, тук в SPSS AND не се обозначава по никакъв начин, но иначе може да се обозначи с буквата А, така че може да го видите и като карт този метод, не само като CRT, но едно и също е. Сега, какво представлява обаче този метод? Тук има две неща, които се различават от чайда, затова аз отново ще пусна един празен Word и в него ще пишем. Първото, по което се различава от чайд, е, че при чайд, за да се формират възлите и за да се прави разделението на всяко от нивата, работехме с хи квадрат, т.е. прави се крос таблица и на базата на тая крос таблица се изчислява хи квадрат и респективно равнище на значимост. Тук при CRT се работи с измерители за хомогенност, т.е. тук идеята е да не търсим максимално различие между отделните групи, което е идеята при чайд, а да търсим максимална хомогенност вътре в рамките на всяка група. Сега и тук въпросът е как да измерим тази хомогенност, когато резултатът е качествен признак, това, което в момента разглеждаме с вас, се използва един измерител на Gini и за да не ви го пиша като формула, директно ще отворим Google и ще напишем Simpson Index. Макар, че Gini измерителя, този измерител на Gini е производен от индекса на Simpson, така че ако напишем Simpson Index и отидем
Примерно ето тук Diversity Indexes в Wikipedia. Ето Simpson индекса. Значи какво представлява индекса на Simpson? Той представлява сумата от относителните дялове, само че повдигнати на втора степен. Тоест, когато ние имаме един качествен признак, в случая нашия качествен признак, който измерва риска, е с две разновидности, да и не, добър кредит, лош кредит, сумата от квадратите на относителните дялове ни задава този индекс на Симпсън. И сега, за да видим защо след това се налага да се работи с или с инвърс Симпсън индекс, или с Джини Симпсън индекс, или само индекс на Джини, най-напред да огледаме внимателно формулата за Симпсън и да кажем защо, т.е. да кажем какви стойности би имал този индекс в двете крайни ситуации. Едната крайна ситуация е когато имаме абсолютна хомогенност и другата крайна ситуация, когато имаме абсолютна нехомогенност. Така че нека най-напред да видим при абсолютна хомогенност, в конкретния случай признак с две разновидности, да и не, какво би означавало да имаме абсолютна хомогенност. Т.е. ние да формираме така конкретен възел, че лицата в него да са абсолютно хомогенни по отношение на риска. Какво ще кажете вие? Кога имаме такава абсолютна хомогенност? Имаме две групи, добър кредит, лош кредит, и ние търсим конкретни възли вече, така да формираме тези възли, че да бъде абсолютната хомогенност. Най-хомогенното възможно, кога ще се получи? При две разновидности на признака. Какво ще кажете? Признак с две разновидности, да и не. И в една конкретна група, там някакви хора формирани по някакви характеристики, в един конкретен възел, имаме абсолютна хомогенност, когато какво? Колко процента? Слушам ви? Когато 100% са от единия... Точно така. Значи, когато 100% от хората са или в групата на Yes, или в групата на No. И това, разбира се, лесно може да се адаптира и за повече от две групи. Абсолютна хомогенност имаме, когато абсолютно всички единици са събрани в една група. И тогава този индекс на Джини, тук вече ще пиша в Word, за сега само индексът на Симпсън, той каква стойност ще има? Значи ще бъде в едната група имаме 0 на квадрат, плюс в другата група пак имаме 0 на квадрат, плюс и така нататък, плюс в една група конкретно ще имаме единица на квадрат, но само в една група, защото това е 100% и така нататък. И отново накрая имаме 0 на квадрат, или в крайна сметка резултата е 0 на квадрат е 0, единица на квадрат е единица, така че при максимална хомогенност ние имаме стойност на индекса на Симпсън равен на единица. Сега, кога ще имаме максимална нехомогенност? Първо, при две групи кога ще имаме максимална нехомогенност? И второ, да видим как се обобщава за повече от две групи. Ми може би 50 на 50. Точно така. Значи, когато са 50 на 50, това означава, че имаме максимална нехомогенност. А в случая за повече от две групи, тогава няма да е 50 на 50, а ще бъде единица върху броя на групите. Така че, ако ние да кажем обозначим, само да видя дали имаме хоризонтални скоби, нямаме. Ако ние обозначим всяка от групите, ако обозначим броя на групите с M, тогава ние ще имаме във всяка от групите по едно върху M.
Така. Значи единица върху m. И понеже във формулата за индекса на Симпсън е на квадрат, ние всъщност ще имаме 1 върху m на квадрат, плюс 1 върху m на квадрат, плюс, плюс, плюс и така нататък, плюс 1 върху m на квадрат. И тъй като това е m пъти, значи ще имаме m по, а 1 върху m на квадрат, това е всъщност единица върху m на втора. M на квадрат, или в крайна сметка имаме крайен резултат единица върху M. Тоест при две групи и максимална нехомогенност, този индекс на Симпсън ще има стойност 1/2, при максимална хомогенност има стойност единица. Сега, и всичко би било перфектно, само че ние ще отидем по-нататък днес, ще стигнем и до количествен признак, количествен резултат. Според вас, как ще мерим хомогенност или нехомогенност при количествен резултат? Това е един лесен въпрос, защото ние вече сме говорили и в курса по статистика първа част, и във втора част, и в SPSS първа част. Как се измерва хомогенност, респективно нехомогенност при количествени признаци? Ами, не е ли пак брой единици, които отговарят на даден признак? Не знам, не е ли същото не, като качествени? Не е същото като качествени. Само един жокер, обратното на хомогенност, ние с вас сме го наричали в курса по статистика първа част и в курса по статистика втора част. Обратното на хомогенност сме го наричали разсейване. Така че как ще измерваме разсейването и оттам обратното на разсейването и хомогенността? Какви измерители за разсейване познавате? Стандартно отклонение. Супер! Тоест, когато стигнем по-късно днес до количествен резултат, ние като измерител за хомогенност всъщност ще използваме стандартното отклонение. Само че стандартното отклонение не мери хомогенността, мери обратното на хомогенността, мери различията, мери разсейването. И всъщност, колкото стандартното отклонение е по-малко, толкова хомогенността е по-голяма. И обратното, колкото стандартното отклонение е по-голямо, толкова хомогенността е по-малка. И за да има единство, за да може да използваме такива измерители, които малката числова стойност показва по-висока хомогенност, а голямата числова стойност показва по-ниска хомогенност, се налага вместо с индекса на Симпсън, той да се модифицира или като реципрочен индекс на Симпсън, или като индекс на Джини-Симпсън. Виждате, в единия случай е единица върху. Тоест, когато е единица върху индекса на Симпсън, вече този нов измерител ще има това свойство. Нали, по-голяма хомогенност ще се измерва с по-малко число и обратното, по-малка хомогенност ще се измерва с по-голямо число, за да съответства на стандартното отклонение. А при индекса на Джини, или както е написано тук Джини-Симпсън, е единица минус. Тъй като е минус, отново ще се получи същия ефект. Тоест, ние ще имаме отново при по-голяма хомогенност по-малка числова стойност и съответно при по-малка хомогенност ще имаме по-голяма числова стойност. И сега нека да погледнем какво се случва с тези две крайни ситуации, които разгледахме. Значи, ние казахме, при абсолютната хомогенност индекса на Симпсън е единица, а индекса на Джини, който е единица минус индекса на Симпсън, ще стане 0. А при абсолютна нехомогенност индекса на Симпсън е единица върху, само че тук трябваше да го напиша 1 върху m, защото говорим за m на брой групи, в конкретния случай е само 1/2, е единица минус индекса на Симпсън, който е единица върху m, или
крайния резултат се получава m минус 1 делено на m. Така че този индекс на Джини вече при максимална хомогенност получава стойност 0, при максимална нехомогенност получава стойност m минус 1 върху m. И съответно, колкото е по-голяма стойността, толкова хомогенността е по-ниска и обратното, колкото е по-малка стойността, толкова хомогенността е по-висока. Така че това е първото различие между двата метода, между ЧАЙТ и CRT. Че при ЧАЙТ търсим максимално различие между групите, а при CRT търсим максимална хомогенност вътре в групите. Сега, второто различие е това, че този метод винаги разделя всеки възел го разделя на два възела. При ЧАЙТ, вие видяхте миналия път и през примерите, които разгледахме, че всъщност ние можем да разделим на колкото си искаме възли. Тоест не на колкото ние си искаме, колкото метода смята, че е правилно. Тоест един възел на следващото ниво може да се раздели на 2, на 3, на 4, на произволен брой възли. А тук при CRT може да се разделя само на два възела. Сега, на пръв поглед изглежда, че това много силно ни ограничава, но все пак не е съвсем така. И всъщност, по един признак, ние може да формираме колкото групи са нужни, като тук, пак ще използвам, кое използвахме миналия път, ето това използвахме миналия път, като тук обаче това разделяне може да става и за да се получат повече от две групи, трябва да става на повече от едно ниво. Да кажем, това ни е извадката, която искаме да я разделим. И да кажем, че следващия по важност признак или основният признак е възраст. И най-напред възрастта се разделя на до 50 години. И съответно над 50 години. Само че това разделяне не е достатъчно, а примерно трябва да са три групи. Едната група да бъде до 37, другата група да бъде от 37 до 50 и последната да бъде над 50. Така че тук, ето виждате, отново ги имаме тези три групи. Само че те не се случват на едно ниво, както е при ЧАЙТ. Ако беше ЧАЙТ, още на първото ниво щяхме да имаме три групи и те да са тези. При CRT отново са същите групи, отново са същите три групи. До 37, над 37, но до 50 и съответно над 50. Само че вече тези групи не са на едно ниво в дървото, а може да са на повече от едно ниво. Включително, ако трябва да са 5 или 6 или 7 групи, вече слизаме на още по-ниски нива в това дърво, което поражда някои допълнителни важни неща, които ние трябва да настроим сега с вас. Тоест, отново минаваме през основните бутони, които разглеждахме миналия път с вас, като тези, които се прилагат по същия начин, няма да се занимаваме с тях, ще се занимаваме само с бутоните, които се различават. Единият бутон, който задължително трябва да минем, това е бутона Output. Първо, защото в 3 трябва да изберем Table and Chart и Custom 100%, както ви казах, това винаги трябва да го правим, т.е. препоръчително е да го правим. И тъй като сега започваме всичко от начало, се налага отново да направим тези настройки, които правихме миналия път. Но тук има една допълнителна важна част и тя е, че в таба Statistics трябва да изберем Importance to Model. Именно защото вече един фактор може да се появи на повече от едно ниво. Ние по нивото, на което се появява, не може да съдим за неговата важност. Тъй като, както видяхте,
В случая с възрастта, тя се появява и на първото и на второто ниво. Така че, тъй като всеки фактор е възможно да се разбие в няколко нива, когато групите са повече от две, ние трябва допълнително да измерим тази важност. Така че тук избираме Importance to Model и също така в таба Plots също има Independent Variable Importance to Model. Тоест, допълнителна добавка при CRT да можем да измерваме важността на всеки един от факторите, защото няма как да се ориентираме за неговата важност, гледайки само дървото. Така. А тук даваме continue. Валидизацията я пропускаме, защото тя се прави по абсолютно същия начин. Тук при валидизацията няма нищо особено, което да се различава спрямо child. И отиваме в критериите. Сега, при критериите, ние миналия път, като задавахме максималната дълбочина, казахме, че при child правилото е, че максималната дълбочина я задаваме равна на броя на факторите. И това беше така, защото при child в един клон на дървото един фактор може да се появи само веднъж. Тук вече виждате, че при CRT в един клон на дървото един фактор може да се появи повече от веднъж. И затова тук, ако зададем само равно на броя на факторите, това може да се окаже недостатъчно. Затова ще се презастраховаме с още по-голяма стойност. Ние минали път така и не ги изброихме колко са факторите, но да кажем, мисля, че зададохме 10. Сега, примерно, се застраховаме със стойност 30, която е още по-висока стойност, отколкото е 10, именно защото тук вече факторите могат да се появят не само на едно ниво в рамките на даден клон, а могат да се появят и на повече от едно ниво. Сега, тук 50 и 100, помните, миналия път коментирахме, тук нищо не се променя. Сега в CRT най-отгоре ни казва, че мерим с Gini различието. Сега и тук има една особеност, тя е, че тъй като ние тук нямаме вече равнище на значимост. При хи квадрат имаме равнище на значимост и ако това равнище на значимост е над 0,5, то ние казваме, че няма връзка, фактора не влияе. Тук обаче не мерим сила, не мерим наличие на връзка, мерим хомогенност, нямаме съответно равнище на значимост и тук стопиращия критерий реално е само този. Стопиращия критерий реално е когато достигнем до възли, които са по-малки от 50. Не може да има възли по-малки от 50, така че когато вече съответния възел не може да се разделя по-надолу на възли, които са над 50, дървото ще спре да се разклонява. Само че това дърво вече може да стане много голямо. Първо, защото нямаме равнище на значимост, което да ни спре по-рано. И второ, защото, както видяхме, всеки фактор може да се появява на много нива в това дърво. И затова при големи дървета е предвидено така нареченото кастрене. Т.е. ако дървото излезе много голямо, ние може да го окастрим, като има съответните там правила, по което това дърво може да бъде окастрено. Сега обикновено това, което правим е, че пускаме дървото без кастрене и ако то излезе така обозримо, го оставяме каквото е. Ако остане обаче някакво супер огромно дърво, тогава вече можем втори път да го окастрим. А тук в сурогатите е съответно, когато има липсващи стойности на факторите, как да ги замества, като може да ги замества автоматично, може да ги замества ръчно. При автоматичното заместване виждате, че имаме с едно по-малко от броя на факторите. Защо е така? Защото когато в рамките на един фактор има липсваща стойност, това, което се прави, е, че се прави модел, в който този фактор става резултат, всички останали фактори си остават фактори, и на базата на този модел се слага стойността на модела, т.е. липсващата стойност се замества с стойността от модела и затова е с едно по-малко от броя на факторите, тъй като
този фактор, в който има липсваща стойност, той вече се изважда от групата на факторите и заема мястото на резултата. Но това е нещо, което е сложено по подразбиране. Разбира се, ние може да сложим къстъм някаква стойност, да кажем. Може да кажем, че навсякъде липсващите стойности да ги замени с 0 или с някаква друга стойност. Но по принцип, това, което е по подразбиране, е по-добрия вариант. Така, сега. Това бяха основните различия. Сега в Options отново... в Options има още нещо важно. Misclassification costs коментирахме миналия път с вас. Как задаваме прага, от която нагоре, от която вероятност нагоре вече се отнася в едната група или в другата група. Печалби и загуби също коментирахме предния път. Новото тук нещо е априорните вероятности. Сега, ние с тези априорни вероятности с вас се срещнахме веднъж при дискриминантния анализ. И там коментирахме, че когато работим с представителни данни, е първата опция да използваме емпирични априорни вероятности, защото когато извадката е представителна, пропорциите в извадката сравнително точно възпроизвеждат пропорциите в генералната съвкупност. Когато обаче извадката не е представителна, ние казахме, че по-безопасният избор е да изберем равни априорни вероятности. И тук с вас това ще направим. Но виждате, че тук има и трета опция, която е къстъм. Сега, къстъм опцията, тя пък се прилага в ситуация, в която ние от една страна знаем, че извадката не е представителна, но от друга страна знаем структурата на генералната съвкупност. Тоест, ние имаме идея каква е структурата на генералната съвкупност, но също така сме сигурни, че извадката не е представителна. И тогава може да изберем къстъм и да зададем процентите или относителните дялове в генералната съвкупност. Сега, дали ще ги зададем като проценти или като относителни дялове, няма никакво значение, защото ето тук отдолу пише, че стойностите автоматично се нормират. Така че ние може да напишем, да кажем, 60%, само че не ми написа шестицата, 60% срещу 40%, само че не ми написа четворката, 60 срещу 40, може да запишем 0,6 срещу 0,4, а може да запишем 3, само че защо не пише, може да запишем 3 към 2, и в крайна сметка резултата винаги сте един и същи, защото те автоматично се нормират. Така че няма значение дали ще изписваме вероятностите в проценти, дали ще ги записваме като дробни числа или ще ги записваме като шанс, т.е. като отношение на две вероятности, едно и също е. Но пак казвам, това предполага ние да познаваме структурата на генералната съвкупност, тъй като ние тук не познаваме структурата на генералната съвкупност. Избираме опцията Equal Across Categories, така че това ще остане нашия избор. Непредставителни данни и не знаем нищо за структурата на генералната съвкупност. Така че даваме Continue и вече може да изберем съответно OK и да разгледаме получения резултат. Сега първата таблица е ясно, като частта Specification ние коментирахме с вас миналия път. Тук единственото различно нещо е, че горе в Growing Method вече пише CRT, а не пише Exhaustive Chart. Сега, а самото дърво какво излиза? Излиза, че дърво с дълбочина 3, 5 крайни възела, общо 9 възела и факторите, които влияят, са отношението дълг към доход, други дългове, дългове по кредитни карти, възраст, от колко време работи при последния работодател, от колко време живее на последния адрес,
доход на домакинството и равнища на образование. И ето как изглежда самото дърво. Ето го с трите нива. Като виждате, тук на всяко ниво делим на две. Сега, ето ги и целевите групи. Възел номер 5 е възела с най-висок процент на лоши кредити. Възел номер 4 е възела с най-нисък процент на лоши кредити. Връщаме се в дървото и гледаме възел номер 5. Ето го възел номер 5. Това са лица, които имат отношение дълг към доход по-голямо от 12,4, от 12,45 и които работят при последния работодател съответно по-малко от 9 години и половина. Само че тук май пропуснахме една настройка. Чакайте да се върна да видя. Analyze Classify 3. Окей. Okay. В критерия. А тук в критерия изобщо го няма таба интервали. Виждате, че тук се промени прозореца в зависимост от избрани от нас метод, така че не сме пропуснали никаква настройка. Просто тази настройка липсва при този метод. Така че тези хора, които имат отношение на дълг към доход по-голямо от 12,45 и са работили при последния си работодател по-малко от 9 години и половина, са най-рискови. И това е възел номер 5. А съответно най-малко рисковите, възел номер 4. Да видим какви пък са тези хора във възел номер 4. Това са хора, които имат отношение на дълг към доход по-малко от 12,45% и които работят при последния работодател повече от 5 години и половина. Така че виждате сходни по смисъл резултати. Отново най-важният фактор е отношението дълг към доход и колкото е по-голямо това отношение, толкова по-рисков е съответният клиент. И също така, отново, виждаме, че тези, които работят по-дълго време при последния си работодател, са по-малко рискови, отколкото другите. Сега да погледнем Classification Table. Тук нещата са сравнително ясни. Виждате обаче в случая, че още от начало групата на лошите кредити е с по-нисък процент. 64% правилно разпознати добри кредити и съответно 84% правилно разпознати лоши кредити. Като отново бихме могли на базата на горната таблица да преценим дали границата да попада там, където попада в момента. В момента виждате индекс 107 съответства на вероятност 54%, така че тук има съвпадение между индекс и вероятност. Примера, който разглеждахме миналия път, нямаше. Така че всички тези възли, 5, 7 и 6, при всички тях, всички хора в тях ще бъдат отнесени към лошите кредити, а само във възел номер 8 и възел номер 4 ще бъдат отнесени към добрите кредити. Индекса обаче, индекс под 100 и над 100, ни показва същата граница, така че тук не бихме могли да променим кой знае какво. Така че този резултат 64 на 84 тук ще остане такъв какъвто е. Сега, новото нещо са тази таблица и тази графика, която показва важността на всеки от факторите, като важността на най-важния фактор се приема за единица или за 100% и важността на всички останали се причислява към тези 100%. И това е представено и като таблица, това е представено и като график. И виждате, че най-важният фактор, отношението дълг към доход, нещо, което ние вече го знаем от доста отдавна, и ако неговата важност се приравни на 100%, на второ място е стажа при последния работодател,
а неговата важност е 64% от важността на най-важния. След това е от колко време живеят на последния адрес. Важността на този фактор пък е 42% от важността на най-важния. След това е възрастта, която има 36% от важността на най-важния и така нататък. Така че може да видим и факторите как се подреждат по важност. Сега, и последно да кажа, да се върнем на дървото, тъй като това дърво не се разклони много и не стана някакво супер обемно дърво, а тук няма нужда да го кастрим. Така че оставаме си с това дърво, то е сравнително малко, малко и като дълбочина, малко и като брой на възлите. Така, понеже имаме една минута, докато ни изтече сесията, някакви въпроси по това, което току-що направихме, имате ли? Добре, аз ще спра записа тогава.